Ма ти знаеш, че последната група, когато са били U19 тук на регионално ниво, са завършили втори. Хайде, преди ни Черноморец сме завършили, което пак постижение. Ама първи са ни себър. Аз не знам дали с знаеш... треньор Тачо. Да, Тачо стана шампион. Тачо, да, точно за това говорим. А Тачо е легенда на Нефтохимик. Да, Тачо е легенда на Нефтохимик, обаче Тачо си хвана пътеките, защото някои хора решиха да го махнат още преди да влезем в Б-група, да го ставят на резервната скамейка, да не играе, защото не става. А Тачо може ти каже, че ще става много повече от някои играчи, които в момента бяха в отбора. Особено спортно-технически и физически. Физически е във форма от решение, ти го знаеш много добре. Аз го знам много добре, но това ти казвам, че и политиката някакъв път на самия отбор с стари... Да, с старите играчи беше политиката някак си груба. Те зато и някои стари стани играчи, които са били в отбора, от така наречените легенди, дето някои им казват, не искат вече да имат общо с този отбор, защото по една или друга, по един или друг начин са ги обидили, са ги наранили и така нататък. И те зато и ти викаш защо не са пуснати. Ами няма да са пуснати, защото те са обидени. Аз само за Тачо искам да уточня, че Тачо сам се замина. Тачо сам се замина, то беше ясно, че се замине. И ти да си и теб да те пренебрегват и ти си заминиш. А това, което си го дал до сега. А той е дал доста. Знам го това.